Здравейте, скъпи арсеналци и ветерани на Арсенал! Добре дошли на юбилейния, на фирмения празник на Арсенал, уважаеми гости, уважаеми съграждани! Дочакахме този ден, денят, в който да честваме 100 години от установяването на Арсенал на казанлъшка земя. Дами и господа, инженер Николай Ибушев. Толкова много се вълнувам, че не знам с какво да почна. Уважаеми казанлъчани, уважаеми арсеналци, уважаеми гости, днеска е особен ден. Доживяхме тази 100 годишнина. Дори Дядо Господ се смили над нас и ни даде едно прекрасно време. Арсенал е наистина едно феноменално предприятие на територията на Република България. Първото машиностроително предприятие в България, създадено веднага след освобождението на България от турско робство, преди създаването на първото българско правителство. Първото предприятие най-голямо по брой числен на състава си. Над 10 000 служители имаме в момента. Предприятие, което е разпространено основно на 3 общини – Казанлъшка, Мъглишка и Старозагорска. Предприятие, което е, бих казал, майка на индустрията в България, тъй като тук при нас, в музея, историческата зала е много добре показано, нагледно, са създадени основните мощности на индустриална България, като стругове, електродвигатели, дизелни двигатели, първият лек автомобил, Българ Рено. Всичко това, пружини за локомотиви, за вагони и така нататък, е започнало от Арсенал и в последствие специалистите, оборудването, инструментариума, технологиите, цялото ноу-хау отиват в други градове на Република България и там вече продължават да се развиват и да създават индустрията на България. Тоест, ние можем да се гордеем, че сме родители на основната индустрия на Република България. След 50-55 година започва усвояването на редица оръжейни и боеприпасни системи, нещо, което продължава до сега. Характерно развитие и усъвършенстване, апгрейдване на тези системи започва едва след като ние се приватизирахме и станахме частно предприятие. Сега в момента толкова добре сме развили нашите неща, че гордо се за арсеналци, за ръководството, предприятието произвежда продукти, които са на световно ниво. Имаме дори неща, които никой друг не ги прави. Само ние. Световно известни, целият свят ни познава. По статистика продаваме в над 120 държави в света. Сякана птица над късните плажове слиза, бяга подобно на палов клахлак прилиза. Пясъчни спомени ронят се пак, вече усещам предесенен знак. Слънцето бавно загръща се в облачна риза. Все по-студена е всяка вълна, ала надежда има една. Ах, морето, мен остава. То навярно е което ме спасява. Гасне екрана с кадри най-помпозни. Супер актьори, неземни и шикозни. А вън градчето посреща ни реално. Дъждовно е и кално, но няма как. Трябва да тръгнем през нощния сумрак.
Искам с тебе през локвите да тичам. Ти ме догонвай, а аз ще те обичам. Нищо не струва на Холивуд. Скъпи приятели, весели с Марино! Цяла нощ ме гледаш и не спираш. Боже мой, красив ли ме намираш? Ако всичко е шега, по-добре не дей така. Ще се влюбя в тебе, ще се влюбя. Опасно е да ме заиграваш. Казвам ти не ме познаваш. Имам слаби ангели, много слаби ангели. И от твоя поглед полудявам, страшно си красива. Сърцето ми се свива, като ме погледнеш само. Колко да те чакам, няма да те чакам. Дай ръка и да ни няма. Страшно си красива, сърцето ми се свива. Аз не съм това, не зная. В живота има ядове като за трима. Днес ги има, утре ги няма. Но когато ни е криво, сладкото ни е горчиво, да си кажем тогава. Всеки в живота има ядове като за трима. Днес ги има, утре ги няма. Но когато ни е криво, сладкото ни е горчиво, да си кажем тогава. Живи сме, здрави сме, всичко друго е бял къркър. Отворете сърцата и с усмивка на лицата, нека пием за това. Живи сме, здрави сме, все така дай Боже да сме. Отворете сърцата. Добър вечер на всички казанлъчени, на всички арсеналци. Аз мисля, че няма казанлъчени да не е арсеналец. Добър вечер на всички наши гости. Ще отнема вашето внимание с няколко факта. Най-важно ролята и значението на Арсенал за развитието на град Казанлък. Както е известно, преди 100 години Арсенал бива преместен от София в град Казанлък, т.е. 24-та година, благодарение на което в Казанлък започва да се развива и машиностроението. Симбиозата между това предприятие, уникално по своята същност, и община Казанлък, в лицето на госпожа Стоянова, която е вече, както е известно, 4-ти мандат, симбиозата допринася до това положение, при което наши приятели, наши колеги, които идват от други градове, идват и казват: бе, Ники, какъв е този град, бе, жив град. Добър вечер на един прекрасен столетен празник. Кой може да присъства често на столетие? Ето, ние всички сме част от столетието на Арсенал.
Арсенал не е история. Арсенал е бъдеще. И 100 са само първите години на Арсенал. Честито! Нереален се ме свят, сам съм до мен, моят спомен. Странна сянка. Своя край, но едно от мене, мила, знай, аз не давам да се промениш, от умора да се посребриш. Да си тъжна няма да ти дам, да си болна няма да ти дам. Тази обич, дето диша в мен, ще те пази всеки Божи ден. Ти си ми богатството, просто няма да ти дам. Този твоя мой живот ще напълня с любов. Да си тъжна няма да ти дам, да си болна няма да ти дам. Тази обич, дето диша в мен, ще те пази всеки Божи ден. Ти си ми богатството, ти си ми най-милото. Аз знам, Българио, аз знам, че друга няма като теб. На колене би застанала ти в този свят и в теб се кълнем. От теб съм взел ръцете и очите, за да те виждам и прегръщам аз. Но се да няма, пак ще се затичам към теб в най-трудния ти час.